Здравейте, да, започваме. Сега ще говорим за прилики, разлики между фалшивите герои и истинските герои, между бунтарите и хората с нисък морал, защото това си говорихме с нея преди да записваме, че много често хората, които са с нисък морал, се представят за бунтари, за да оправдаят своите действия. Няма значение дали са дрифтаджи, които карат мотори, автомобили в 2 часа през нощта и събуждат цели квартали. Дали са хора, които летят с 250-300 км в час по магистралата, снимат клипове и се качват в социални медии, за да получат браво, ти си голям герой. Дали е някой, който ще струши спирката на автобуса, дали ще каже аз, защото съм бунтар. Някой, който ще мине на червено, за да покаже колко мрази правилата. Ти само пътните происшествия. Добре, ето хубаво. Няма да е за пътните происшествия. Ето в политиката или пък в икономиката. Някакъв тарикатчо намира начин да открадне парите, субсидиите. Защото има или субсидии. Да прикрива данъци. Да, или прикрива данъци. Да. Ето, хотелиери, ресторантьори крият оборот. И сега ти си кажеш, е много важно, ето тук, взима от държавата. Държавата, това сме ние. Да, има едни политици, които ги разпределят парите и крадат част от тия пари, но всъщност той краде от нас. Всеки, който крие оборот, не плаща ДДС, не плаща осигуровки, после всъщност ние страдаме. Тия пари можеха да влязат и примерно с тия пари да се купи един медицински хеликоптер. Примерно. Или да се направят стотици инвитро процедури. Или да се купят няколко стави на деца, болни, мъже, жени. Няма значение. Всеки един фалшив бунт всъщност ощетява обществото. Това са хора с нисък морал, които се представят като големи герои. Кара с превишена скорост на магистралата и застрашава много други хора. Това е лошо. Това е зло. Тези, които са организираните банди, които ходят и пребиват други хора в моловете, нали? Имаше един такъв. Той се представя като герой. Аз съм срещу нормите на обществото. Не. Ти си мръсник. Ти пребиваш някакви хора, които нищо не са ти направили. Тормозят, крадат, обират парите на учениците пред училище, защото днес ще набие някакви в мол, после ще открадне парите на по-малките деца. Ти обаче как се разпали на тази тема? Не разпалих се. Той и мене много ме ядосва, да. Но аз искам само да допълня, че ти казваш, че както си говорихме, че това е за... човек с нисък морал може да се представи като бунтар, за да се оправдае, но другото, което е примерно за слава. Да го мислят за много готин. Нали така? Това са вече, да. Друга възможна причина. То славата, то същото. Славата е пак вид бунт. Значи, Спартак е... Не, просто с тази цел. Спартак е бунтовник. Левски е революционер. Ама те имат някаква кауза, като той, който труши, който кара на магистрата, каква кауза има. Това ще да ти кажа, че аз съм размишлявала за какви са разликите между двата типа хора. Човека бунтар и... фалшивия бунтар. И фалшивия бунтар. Човека с нисък морал. Според мен може да се каже, че разликата е в висшата цел. Висша цел. Наблягам на тази дума. Липсата на висша цел при тези фалшиви. При хората с човека с нисък морал. И тук трябва да се прави много... Тук трябва нещо много важно да се уточни. Че самият човек с нисък морал е възможно той да казва, че има висша кауза. Той така да ги представя нещата. И тук трябва добре да се преценява наистина ли неговата цел е висша. Въобще има ли някаква добра цел в цялата работа? После, дали тази цел не е само добра, ами висша цел, за да оправдава тя нарушаването на някакви общо приети правила. И също така, дали чрез тези действия може действително да се спомогне за постигането на тази висша цел. И тези неща трябва да са на лице, за да може... Нали, това е в процес на разсъждение, деца. Аз не съм го формулирала като някаква формула, това, нали, като математика, но тези неща трябва да са на лице, за да може да приемам, че
е оправдано да се нарушат правилата и за да може да приемем, че това е наистина бунтар. Като бунтар аз възприемам тази дума като нещо положително. Добре, айде да идем в политиката, искаш ли? Имаш предвид за примери или за... Ето излиза господин... Как беше там тази? Как му е фамилията? Костадинов. Дето излиза и казва, ние трябва да излезем от НАТО, ние трябва да излезем от Европейския съюз и аз съм бунтар и ние ще направим народен съд и ще избием всичките там лоши, ще им вземем имотите, всичките деца незаконно забогатели. Може би за COVID е още по-красноречив пример. Не, добре, чакай сега. Кой казва кои са лошите? Да. Кой казва кои са лошите? И след като има незаконно забогатели, тия, които са крали европейски субсидии, които са крали български пари от бюджета. Министри, които са си министър с заплата, ето тук като Бойко Борисов, той неговата официална заплата е към 3000 и кусур лева, а любовницата му в Барселона в къща за милиони. Що ме сочиш любовницата? Не бе, просто любовницата. Не кам, че си ти, тъй, Ето баща ще да кажеш. Кака от баща е водопроводчик. Моя арматурист, нали, да не кажете, че се прави на голяма работа. Баща е водопроводчик от Кулата. Това е до Петрич. От едно село, или каката, какво беше? Мис Бикини или беше? Въпросът е, че според мен е човек важно да може да усеща, да си изгради някаква... Филтър ли за какво говориш? Ами да, филтър и да може да може да различава кога някой се представя за бунтар. Добре, за да може да се представи като много готин. Добре, тия, които или за да оправдава действията си. Човек трябва, според мен, много хубаво да може да разпознава кога този човек не е бунтар. А просто се представя за такъв. Дай пример. Аз дадох примери за хора, които не са бунтари. Да, между другото, и аз се бях сетила за такъв тип примери. Да, поговорим малко за политиката. Примерно хората в политиката. Да, Борисов, популистите. Популисти... Дай да говорим с имена, Бойко Борисов какъв е? Хванаха го любовницата му, има къща и бутик в Барселона. Хванаха го, че спи с пистолет и с пачки пари. Пачки по 500 евро. Може би не се представя за бунтар. Какъв се представя? Не съм мислила за него. Той нали бореше комунистите... Той така дойде на власт. Аз ще преборя комунистите и ще вкарам морал. По-скоро гледа някакси да е по-така умерен, като позиция. Чакай, той в началото беше, нали, аз ще преборя комунистите. Това беше. Той бореше в началото, бореше комунистите. Той Сидеров, какво беше? Там имаше едно, аз му виках 5 минутка на омразата, дето имаше едно предаване по излезите, ама такъв седи с размахва и вика държавата, той е третия, петия, всичките са виновни. Всички като са виновни, следователно аз съм по-читави. Сега излиза Костадинов и казва, нали, лош Европейския съюз и НАТО. Защо е лошо НАТО? Ама не е така, просто защото ние трябва да сме срещу... То увлича хора, които казват, нали, които са просто антисистемни. Да сме анти нещо. Значи има хора, които аз ги разбирам. Нали? Криво ти е, държавата не работи, нямаш тротуари, мръсно е, фирмите за почистване в София не си вършат работата. Смени се кмета, за когото аз гласувах, измиха няколко пъти улиците и се приключи. Тоест той се напасна се със статуквото. Може да му пречи общинския съвет, ама не, той се представи като борец срещу статуквото и... Ама не е много... Примера не е от най-чистите, защото той все пак нашумя с това, че... Дете, да, не само дете, ами, нали, да, имаше там някаква шега, че имал някакъв далечен братовчет, който не бил в държавна сигурност. Имал далечен братовчет, който не е в държавна. Да, всичките, милиция, държавна сигурност, а милицията на времето не е като сегашната полиция. При всичките и кусури на сегашната полиция, тя е много, много, много по-добра от милицията. Милицията беше репресивен апарат.
Целта на милицията беше да смачка всички недоволни срещу комунистическия режим. Аз съм живял само 12 години по време на управлението на комунистите в социалистическа България и ви казвам, това беше кошмар. Това беше един кошмар. Ние живеехме в страна оградена с... Ние бехме като затвор. Аз съм от Петрич, аз отраснах в град, в който по социалистическо време ние се шегувахме, че сме град-държава. Няма влизане, няма излизане без разрешение от милицията, т.е. от властта. А милицията беше репресивният апарат на Комунистическата партия. А Комунистическата партия, нейният наследник е БСП. И ДПС произхожда от Комунистическата партия. Част от партиите от някогашното СДС, ГЕРБ, активистите на ГЕРБ и на Елен Камара партии, в смисъл всичките метастази, почти всичко лошо, което е в българската политика, е от Държавна сигурност и БКП и милицията, някогашните. Тоест почти нищо не Не само в политиката. И в икономиката, да. Дай да се върнем на това, за което говорихме. Че ние преди малко се замислихме, че всъщност по този начин, ако някой човек с нисък морал, не искаме да звучи някакво такова, все едно сме някакви учители, дето се караме, но такъв фалшив бунтар, айде да кажем, може да нанесе доста вреди. Тоест, той може да повлече и други хора. Мога да дам един пример от политиката. Да. Един от кандидатите за кмет на София беше Прошко Прошков, който влезе в Общинския съвет, не стана кмет, влезе в Общинския съвет и премина в ГЕРБ. И сега в момента той прокарва едни от най-гнусните предложения, контрада от ВМРО и... Контрера и Прошков. Значи това са едни от най-големите гнусари в Софийския общински съвет. Добре, те най-вероятно не се представят за Прошков ама Прошков къв бе. Той щеше да сваля... Сега. На времето щеше да сваля Фандъкова, дето беше синоним на лошо управление в София. Бойко Борисов щеше да бори комунистите и тройната коалиция. Бойко Борисов беше бунтар тук срещу Гоце. И той направи абсолютно също. Ама аз в съзнанието ми изплуват, като чуя за бунтар, някой все пак по-така... По-истински? Не, говорим за фалшив бунтар. Волен Сидеров, за да плаща какво? По-така, по-дързък, Отива да се бие в... Влиза в надвис там на хубава. В надвис, би се с студентите. Дето са подигравали му се, че той си беше за подигравка. Аз съм му виждал митинг на Волен Сидеров. Веднъж минавам случайно по Славейков и виждам дигнали сцена, камера, снима вожда, той седи от сцената и ето така в характерния си стил с юмрука и дара на микрофона нещо и 4 души стоят пред камерата, да създават идея за масовка и 5-6 човека, охранители наоколо, гледат някой да не дойде и да не каже нещо срещу вожда и гледат лошо минувачите. И ето това е. Волен Сидеров, бореца срещу статуквото. Бойко Борисов откъде има пари за да купи вила в Барселона той официално не е негова. Ама дори и пачките, до които спи. Той е сниман, той никъде не отрече. Той е голям борец срещу комунистите и срещу там всеки. Пред комунистите казва, че е борец срещу уния там лошите капиталисти и Сорос, пред другите борец за комунистите. И като това пак малко се отклоняваме от темата, защото аз по-скоро... Той е бунтар. Не точно. Аз имам предвид за хора, които потенциално чрез това, че се представят за бунтари, водят до някаква развала. Ето тия хора излиза... С уж бунтарското си поведение. То същото. Волен Сидеров беше бунтар и той излезе, че е лъже бунтар. Сега Костадинов, аз имам познати, имам и приятели, които го харесват. Мисля, че е заради липса на информация.